края на миналата година Ловчанската света митрополия обяви, че през 2019 ще бъде създадено първото у нас общообразователно училище, което ще бъде под шапката на Българската църква. Училището ще носи името Свети Седмочисленици и ще се помещава в сградата на старата митрополия в град Ловеч. Ловчанският митрополит Гавриил е в студиото. Добре дошли, ваше високо преосвещенство. Добър ден, госпожо моя. Добър ден, уважаеми зрители. Много се радвам, че в началото на годината ще си говорим за една добра новина, а именно първото църковно училище. Да. Можем ли така да го наречем? Да. Да, макар че то е светско, общообразователно, но ще бъде под ръководство на митрополията Ловчанска, значи църковно. Изцяло ще се издържа от Българската православна църква, така ли да разбирам? От митрополията, той има някакви, по закон се полагат, които се плащат държавата за всеки един ученик, но при нас те ще са твърде малко като средства, защото нашите ученици ще бъдат малко, особено в началото. Така че ние ще предвидим друго финансиране за това училище. Няма да е достатъчно това държавно финансиране. Тъй като не очаквате много ученици, това ние е нормално. Самите ще почнем само с първи клас и с подготвителен. При това първи максимум 15 ученика и подготвителния също максимум. Това, което до момента сте направили като проучване, да, показва, че ще имате около 30 деца, просто които и нашите са възможности готови. Сега са такива. Ние не искаме изведнъж на много голямо да се разпростираме. А вече с времето, с годините ще видим. Ако има успех, ако има интерес, ще трябва и нова сграда или... Как ви хрумна тази идея? Откъде почерпихте вдъхновение, така да се каже? От години у нас така църковните и защо религиозните училища беше забравено за това, че някога са съществували и че изобщо трябва да има такива. Как ви хрумна? Откъде се вдъхновихте? И вижте, проблемът е всичко възпитанието на децата. Ние, църквата, Светия Синод, още от началото на промените, винаги е искал да се въведе по такъв начин изучаване на християнство от православие, че то да може да обхване голям процент от учениците. И най-важната цел на това е възпитанието на децата в добродетели, в християнски. Ние в това отношение правим и други неща. Например, ние, нашата митрополия, издаваме книги за деца, някакви светци. Последната книга за свети Иван Рилски, която е за деца. Тя е много хубава, с много красиви рисунки и текстът е такъв, че децата изцяло могат да го възприемат. И целта е пак възпитателно въздействие върху децата. И решихме да опитаме да направим едно истинско и училище, което ще бъде общообразователно, светско, но т.е. ние в това училище ще всичките планове и програми, утвърдени от Министерство, ние ще се придържаме към тях изцяло. Естествено, ние ще въведем и изучаване на вероучение, толкова колкото решим, че е допустимо и възможно. И въобще целият дух, всичкото възпитание в училище искаме да бъде такова християнско. Християнско. Да, за да можем да помогнем на децата. Как реагираха от Министерството на образованието и съгласни ли са да участват, като, разбира се, изпълнят тази част, която тя ги касае, именно превеждането на парите за учениците, които там ще се обучават? Какво ви казаха? Ние сме в процес на регистрация, като от тяхна страна отношението беше много доброжелателно. Аз даже се очудих. Казаха, че няма да има никакви проблеми, но естествено ние трябва изцяло да направим това, което се изисква. Имаме някои дребни неща да довършим и аз се надявам до тук, до една седмица, 10 дена, ние да получим регистрация, защото срока е до края на януари, за да може от тази година есента, новата учебна година, вече нашето училище да отвори врати за неговите нови ученици. Така че мисля, това както се отнесаха, че няма да имаме проблеми от Министерството на образованието. Което е чудесно. Другото е закон. Вижте, частните училища по новия закон, децата също получават финансиране. Така да. Но аз ви казвам, ние на това финансиране не можем да разчитаме много. То ще е някаква помощ, но то няма да е достатъчно. Но по никакъв начин не говорим в случая за частно църковно училище. Тоест, не. Вие пари от децата, които се обучават там, от родителите, няма да събирате.
Ние можем някакви такси, можем и да не взимаме никакви такси, но това не е за нас. Не сте го решили още категорично. Не е целта да печелите от училището. Не, никой случай категорично. Даже да има някакви такси, те ще са малки, те ще са за тия родители, които имат тая възможност. А може и въобще да няма, но деца, които са по-бедни от тях, категорично няма да се взимат така. Не ни е целта това и не го приемаме това като начин за финансиране от такси в никой случай. Има ли учители, които вече проявяват интерес да се включат и има. Така, а те на какъв принцип? Предлагат ли абсолютно доброволно участие да провеждат занятията, дори безплатно? Е, не, вижте. Подготвителните групи имам предвид, защото ясно е, че в училище няма как да стане, ангажираността е целодневна. Госпожа Майя, въпросът е, че един учител, който дойде, той изцяло вече трябва да бъде взет с тази дейност. Да, така е. И той няма как да го прави само на така, на добра воля. Да. Но в това отношение той ще получава такова възнаграждение, каквото и в друго училище той получава. Имаме учители. Ние, да ви кажа, че 2-3 години вече така наблюдаваме учителите в Ловеч и сме си избрали някои. Имаме учителка, с която категорично ни е обещала и си държи на своето обещание. Остава ни още за подготвителния клас, окончателно да решим дали ще има и там имаме желаещи учители. Интересното е друго, че има и желаещи родители. Онзи ден ми се обаде някаква българка от Испания. Тя каза, че е гледала моето интервю за училището. Те имат намерение пролетта да се приберат окончателно в България. И тя казва, ние нямаме никъде в България квартира, където идем, ще живеем под наем. Поради това обмисляме дали да не дойдем в Ловеч, за да може нашето дете да учи във вашето училище. Чудесна новина. Звучи много заразително. Да се надяваме обаче, че и други епархии в страната ще поемат от вашия опит и ще се опитат да създадат подобни училища. По отношение на учебниците, тъй като винаги знаем, че съдържанието на учебниците е едно от най-спорните и винаги предизвиква най-голямо напрежение в обществото, какъв учебник по религия смятате да използвате? Има ли такъв, който вече е одобрен от Министерство на образованието, тъй като знаем, че предмета религия го има и в общообразователните, обикновени така наречени училища? И по тези учебници ли смятате да преподавате на децата? Значи, Министерството одобри програма за изучаване на религия и сега ще има конкурс на колективи, които трябва да изготвят учебници по религия и ще видим Министерството, кое от тях ще избере от тези колективи, за да могат техните ученици да имат правото да се изучава именно по тях в общообразователните училища. И вие ще използвате същите, одобрените учебници. Естествено, аз казах, че всичките планове и програми, които са утвърдени от Министерство, ние ще ги изпълняваме, но това на нас не ни пречи да си имаме и нещо още допълнително, след като естествено център ще бъде възпитанието християнското на децата. Но това, което спусне Министерство, освен ако някъде има нещо, което противоречи на християнство, това можем и да го изпуснем. Можем нещо да добавим от това на патриотичното възпитание, някои произведения, които са български, са за нашата история, възпитават патриотизъм. Това, тъй като вижте, ние смятаме, че децата трябва да се учат на любов към родината, трябва да се учат на патриотизъм, трябва да се учат на любов към труда. Да разбирам от вас, че това не се случва в общообразователните училища. Не го виждате. Такова, не го виждате в такава степен обаче, в каквато трябва. Аз самият не съм толкова добре запознат с програмата на общообразователните, но знам, че понякога има родители, които се оплакват от някои неща. Самият аз не говоря, че съм се занимавал с това нещо, но има някога, по някои родители се оплакват, че някои много български патриотични неща се липсват от програмата, да. Или просто се прескачат бързо. Тоест, говоря за неща, които са приети като класика българска, нали, можем на такива неща да обърнем внимание, което смятаме, че ще помогне. Вие ще преподавате ли в училището и как виждате ролята си? Твърде вероятно, ако намеря време и да преподавам, ролята ми ще бъде да изцяло да се посвета, да съм в течение на всичко, което става в училището. Да мога да съдействам, да помагам. Настоятел. Да, да мога да съдействам, да помагам.
Откъде поддържаме един добър дух. Откъде почерпихте вдъхновение, не ми казахте обаче, и на какъв принцип всъщност ще използвате да бъде построено това училище? Вероятно от някъде има модел, който сте гледали. Аз такива училища видях първо във Владимиро-Суздалската епархия. Той има един много добър митрополит, той вече е доста възрастен. Той на времето преподаваше в Московската духовна академия история на балканските църкви, владика Евлогий. Той е създал 12 гимназии в неговата епархия. 12, това е от първи клас до последния клас на средно образование, като държавата им помага, вероятно, както у нас също, вероятно, се полагат някакви държавна субсидия, но той имат и пансион, те имат и прекрасни сгради, грижата е много добра, учениците се чувстват прекрасно. Аз видях децата растат в една много добра среда, радостна. Там просто най-много ми хареса и аз отдавна си мечтая да направим нещо подобно и ние. В Гърция също има такива училища. Може би има и на друго място, но аз в тия страни съм видял. Но в случая не става въпрос изобщо от това децата да се откажат от светския живот, не. Да се обвържат с църквата и така да се посветят изцяло живота си в служба на църквата. Не става въпрос за това. Вижте, насилието играе обратната роля. Детето нека да знае Евангелието и да знае, че пред него са отворени възможности, каквато професия иска. Ако той пожелае да е духовник, добре. Ако не пожелае, каквото пожелае, но да го върши с християнско намерение, да бъде полезен на хората, от обич към хората, да бъде полезен на своята родина. Това е най-важното, ние да създадем в него. Ние по никой начин няма да... Аз в моя живот никога не съм карал да стане на сила монах. Да почна да му обещавам, ти ако станеш монах, аз ще направя после това. Това никога не го правя, защото след това той човек може да се окаже, че няма сили да носи. Той е кръс, монашеството. И аз ще носа отговорност за това. Но когато някой има желание, тук вече аз съм длъжен да му помогна. Така че целта на нашето училище е доброто възпитание и добрата подготовка, обучението. Другото, децата и родителите да решават сами. Ние в това отношение по никакъв начин няма да се намесваме. Нашата цел е да ги възпитаме добри деца, възпитани деца, трудолюбиви, има вярващи в Бога, добри християни, другото те да си решават сами в живота. Кажете на тези, които обаче по-скептично ще приемат идеята и ще си кажат, ама то с християнски добродетели, с добра душа и вяра в Бога, очевидно 21 век, не се успява. Трябват други качества, които трябва да притежаваш, за да можеш да пробиеш в този свят. Какво ще им кажете на тях? Ще ви кажа нещо. Преди години, това са били, може би, преди 30 години, една майка имаше тогава малки деца, те сега са вече пораснали. И тогава тя ми зададе този въпрос. От една страна казва, аз бих искал децата да ги уча на морал, на нравственост, на доброта. От друга страна някой ми казва, че ти трябва да ги научиш да бъдат егоисти, за да могат сами да в живота си да се борят, да печелят за себе си. И аз си казах, вижте какво, ако вие ги възпитате егоисти, саможиливци, тогава първата, която ще пострадате от тях, ще бъдете вие. Те няма да се отнасят и към вас с любов и благодарност. И тя ме послуша. Децата и станаха добри. Единият е свещеник, другите двама, единият е лекар, другия е финансист. Морални, възпитани. Успяха, защото лекарът се постара да стане много добър лекар и да го търсят хората, а не да по някакъв друг начин да си пробива пътя към печелене на пари. И тя е много доволна и аз мисля, че това е пътя. Другото за мен е нещо временно, след това могат да дойдат за тия деца големи проблеми. Застрашено ли ви изглежда българското православие и изобщо цялата вяра, християнска вяра? Виждаме какво се случва, виждаме, че религиите по един или друг начин има опити да бъдат противопоставяни една на друга. Можем ли да кажем, че в България трябва да се притесняваме от това? Че българската религия не е достатъчно, как да кажа, уважена и на достатъчно висока почет от страна на държавата и това по някакъв начин да представлява опасност за християнството, ваше високо просвещенство. Ще въпрос е, че няма българско християнство. Христовата църква е една.
Евангелието за всички християни е едно и също. Библията е една и съща. Ние в Евангелието Господ е казал да обичаме и враговете си. Добро да правим на тези, които ни вършат зло, да благославяме, които ни проклинат. И това няма изключение. Така че християнство е тая вяра, тая религия, която учи на любов и търпимост. Тоест, вие сте доволни от отношението на държавата към църквата и смятате, че дори и новите промени в закона за вероисповеданията, които бяха направени, са в полза изцяло на вероисповеданията, включително и на православната църква. Нещата се виждат в сравнение. Ние сме имали правителства, особено началото на прехода, които въобще не могат да сравняват с сегашното управление. Говоря и правителство, говоря и народно събрание в момента, не само правителство. Нали? И въобще държавната власт в момента има много неща, които сигурно трябва да се направят и могат, но има много неща, за които трябва да сме благодарни на държавата. Първо, тя не ни се меси в нашата дейност и вяра. Не ни оказва по никакъв начин натиск и насилие. И президент, и министър, и правителство, и депутати. Така че това не е малко, защото това далече не навсякъде е така. На много места политиците оказват натиск и насилие върху църквата. Новия закон беше, целта е била за националната сигурност, така ни казаха. Ние участвахме в, знаете, че имаше предложени два законопроекта. След това имаше една комисия в Народното събрание, където и представители на регистрираните вероисповедания в България взеха участие. И там трябваше вече да се така изработи, че и вносителите да останат доволни и вероисповеданията да нямат никакви много принципни... Видяхме обаче, че имаше протести, имаше вероисповедания, които се почувстваха ощетени от новите промени. Аз не виждам от какво са ощетени. Значи в закона, не мога да как остана, но беше предложено от вносителите, за да се регистрира едно вероисповедание, да има поне 3000 членове. Те искаха да няма въобще такова, но вижте, България има регистрирани 200 вероисповедания, в Германия са 15. Можем ли да кажем, че Германия няма демокрация, ние имаме много повече демокрация? Значи явно при регистрацията са ставали грешки. При нас имаме регистрирани вероисповедания, които в западни страни са забранени. Това също е недопустимо. Затова смятам, че това не е нещо, което ограничава тези вероисповедания, които нямат някаква дейност, която да е противозаконна. Даренията бяха другата част от предложението. Но те останаха. Бяха... Да, останаха, но бяха ограничени. Нас православието специално не ни това нещо тревожеше, тъй като ние най-малко очакваме дарения от чужбина. Ние почти такива нямаме. Като финансиране. Ние нямаме финансиране от чужбина. Това имат другите вероисповедания, но в крайна сметка това нещо отпадна. Изравниха заплатите ви с тези на учителите. Доволни ли сте? Зависи... Че е справедливо възнаграждението, което държавата реши, че трябва да ви плащаме всички ние, а не да оставяме да се финансирате незнайно откъде и по какви пътища. Значи, идеята е била пак за националната сигурност, тъй като някои вероисповедания получаваха това финансиране от чужбина. Отвън, знаем, да. И ясно е, че това поражда и влияние. Естествено, като се дават пари, това и някой може в бъдеще да се използва това влияние, ако се някой наложи. И те решиха да се финансира от България заплатите, за да няма това нещо. Естествено, че и на нас ще дадат, вече закона е прият. Еми, вижте, ние до сега, например, аз мога да говоря за Ловчанска епархия, можехме да си позволим толкова свещеници, на които можем да плащаме, но те са съвсем недостатъчни. Ние особено имаше в селата... Имаше църкви без свещеници. Имаме села, където не можем да си позволим да пратим... Там вече хора обикновено, повечето няма такива млади, трябва да пратим от града. А той залиди, той трябва да получава заплата, от която да живее. Там треби почти няма. И това беше недостатък. Сега с това финансиране смятам, че нещата ще се подобрат. И ето на, това финансиране ще ни помогне някакви пари, които сега плащаме да освободим, да можем, например, да финансираме училището. И щехме да търсим други пари, но сега при това положение това ще ни помогне, лично на нас, например. Ще можем да отделим някакви пари за училище, защото ние в момента сега плащаме на нашите свещеници, които имаме,
като получим това финансиране, някакви пари ще ни останат, ще можем повече да ремонтираме с наши средства църкви и манастири, които са почти ние не можем да си го позволим нашите. И чакате на държавата, когато може и където чакаме, може. Чакаме, но тя не винаги може. Там, и знаете, че има европроекти, но те имат изисквания. Например, някой път в едно село не може да се ремонтира църквата, защото не е паметник на културата или жителите на селото са малко. Но църквата може да рухне. Тя трябва да се ремонтира. Тоест, такива случаи ще можем ние с помощта на тези пари също. Разбирам, че сте изключително доволни от това, което държавата прави за вероисповеданието. Поне за първи път ви виждам да сте така толкова обнадеждени от промените, които са направени. Да, обнадеждени от промените, които сте направили. Добре, кажете, за кое не сте доволни тогава? Кое очаквате повече? Вижте, те нещата не са днес. Има много проблеми всяка една страна и в България. Особено, ако говорим с възпитанието на децата, с много, но остане с това, което съм доволен. Добре, че накрая казахте, че все пак не се справяме добре правителството, като общество в възпитанието. Няма, и очевидно имаме нужда да погледнем и към църквата. Вижте, винаги ще има нужда църквата да оказва помощ, защото все пак тя е християнство, най-вече се проповядва от църквата. А без християнство, истинско възпитание на децата също смятат. Важно е обаче това, което вие казахте, че у нас нещата смятате се развиват в правилния ред. Общообразователното училище очаквате да стартира. Очакваме. В началото на септември тази година. Да се надяваме, че и Министерството няма да окаже никакви пречки към това да ви даде нужните документи. Правим го за доброто на децата. Много, много ви благодаря още веднъж, митрополит Гаврил, на гости в предаването. Това бяха и темите, които избрахме за вас днес. Хубава вечер. Благодаря.